Честита нова година, приятели! Пожелаваме ви неизпълнени фитнес клетви и на празни обещания за ново начало, както и да не забравяте, че всичко ще си остане същото, колкото и да не ви се иска. На здраве! Настъпи 6 януари, месецът на махмурлука и празните портмонета. Днес е Йорданов ден или Иванов ден, на кого му пука вече, искаме просто тавана да спре да се върти, моля. В Ирак празнуват деня на армията, но за тях всеки ден е празник. Много преди да сме живи, пък Франция превзема Кале, последното континентално владение на Англия, който акт обрича британците на вечен секс между братовчеди. Говорейки за зоофилия, съпругата на Владимир Путин, Людмила, празнува рождения си ден. Щастливата двойка ще прекара нощта в любовни игри под съпровода на шума от Третата световна война. А сега, понеже сме супер яки пичове и пички, изготвихме за вас топ 5 на най-коварните алкохоли. Номер 5. Мастика, защото когато се напиете с нея, се държите ето така. Номер 4. Бира, защото е най-лошото, с което можете да завършите вечерта или да започнете сутринта. Номер 3. Райски газ. Това не е алкохол, но пък ако знаете откъде да се здобием с него, пишете ни. Номер 2. Вино. Алкохолът, който вече свързваме само с женски кикот и тъпи снимки във Фейсбук. А едно време, И номер 1. Бира с ракия. Ако пиете този коктейл, вероятно трябва да посетите екзорцист или поне педиатър. След тази травматизираща класация е време да се върнем към днешния ден. Молим ви, поне днес не бъдете на кафево, пуснете любовно писмо по гълъб, пребийте президент на Прибалтийска република, намажете си филия с пастет и не забравяйте златните слова на най-успешния киргизстански кичист Ян Биби Ян. Ти си роза, ти си крем, всички ще умрем.